Разбира се, българският парламент за тези 5 месеца общо взето правеше козметични промени на някои от законите. Има всичко на всичко за тези 5 месеца приети 37 закона, от които има приети 27 закона, от които закон. Това са законопроекти, които са с изменение и допълнение на дадени законопроекти в рамките на няколко параграфа или члена. Няма законопроект, който да е внесен и да е разгледан в тези 5 парламента, да огледа дневния ред на обществото. Има време и този закон, това изменение на изборния кодекс да бъде разгледано в рамките на този парламент. И се надяваме, в последните няколко часа се говори за мерки, които правителството ще вземе, за да облекчи инфлацията и да помогне на бизнеса и на българските граждани. Надяваме се наистина това да се случи, защото 5 месеца слушаме обещания, гръмки слова.